Ракията къде? Пластмасовата лъжичка. Коя от... Ами коя? Чакай! Оле! Дай, иди я вземе. Оле, падат чаши. Ако обичаш сега. Това е моят телефон, я да видя кой ми звъни. В такъв момент. Чакай, плодове нямаше ли? Ало! Билки ли? След малко ще звънна, става ли? Захарта ли? Айде. Взети малко... Искаме ли мандаринка? Малко масълце или... Снимам бе, снимам, ама е малко тъмно. Спокойно трябва да загори. Човек си знае работа. Да, ме сега ще стане карамел. Много с доверие ми подхождате. Да, ама ще стане карамела и сега и после копа. Спокойно. Ще отворим рибата, то не се. Тя това какво е? Коста, айде дай като очи. Спокойно. Не, уникално е. Моля Това ви, ракията ли е сега? Иглу направи. моля ви се, не се притеснявайте за нищо. То е красиво. То ще го разпие сега. Може да си хапна едно такова. Значи сега сипваме водичка И малко и винци трябва. и малко винце. Алхимия, обичам алхимия. Някой записва ли рецептата, че може да се загуби? Тя е веднъж. Всяка другата ракийка. Не всеки си беше. Захар, ракия, вино? Що не бъркаш това? Някакво желязо ми е такова. Не, това е за стали. Не, аз не съм отворил. Това билка сложи? Пиринска мащерка. Няма да пломбираме това. А пак може да метнем тук. Горе ще направим един слой. Може да сложим там както. Дай ще пробваме това да бъде. Не, чакай да загреем малко. А всъщност какво правим? Да го дам ли Зоя? Заглавието. Грея на ракия с хоби магия. Или само магия? Само магия. Уникално. Трябва да внимаваме с горелката. Сега ще заври да не изгубим алкохол. Моля ви се, имайте ми доверие. Ще уникален път. Чакай го намалим. Аз не съм се надявал, че с телефон мога да се Запали. Леле, как гори. Билките изгоряха. Не, ма то... Чакай, трябва. Дайте една вилица. Дръж. То ще изгасне спокойно. Дайте една вилица. Няма. Ето я. Това за да кипи, да го намали. Чакай, дръж го още малко. И Нади ни взели. Не, дръж. Човек се Няма спирка. чиниката излезна по-малко. Айде. Оля, айде, пийте ли храс? Ма не, сега трябва докато е топло, защото магията е в него. Ще и го сложи долу. Ако трябва да си пи само в две чашки, колкото докато е топло да може всеки да се рече. Ама това беше много добро. Това е различно от другото. О, това е много различно. Това вече е по-хард, само ракия. Пи повече в една чаша, да пием повече Ама ще хората. е много топло, аз просто исках да е по-малко. С тия клещички цак, сипай чашата. Пий, Първата народи. глътка преодолей. Между другото това много ликува. Да. И какво лекува? Всички болешки. Психиката. Катен. Вземе забравих гроздовата магия. Не, много Такова съм излекувала. Това е за трети. Какво забравихме да Това е за утре сложим? сутринта. Това сега трети път ли трябва да За утре повтаряме? сутринта това да го оставим. Кати, просто. Да, ясно. Чакай, само да го хвана. Маля елексир. Ама трябва докато е топло. Колко е? Той изобщо не се усеща. Няма Удя на билка малко някой. Има мащерка и жълт. Това много хубаво мирише. бързо, защото Жълтия кантерон е от това. Грея на ракия малко. Може и да от Гея на ракия магия. За жълт район, мащерка, захарче, това има винце. Грея на ракия тертиплия.
деца вика и на 2000 метра пак сме трици. О, някой вече са. Ама тук всички останем черни нинджа. Облечени. Черна нинджа може да обича, друга черна. Има цветни нинджи, мастер нинджи. Айде, вече стоп.